Остава ли ти спомен от престой в стара винарна? Ако не, тогава Kirky Old Winery Guesthouse е твоята възможност да изживееш нещо наистина уникално. Това е каменна перла сред природата, къща за гости, която пренася посетителя в друго време. Част от историческата винарна, която е работила от 1955 година, е преобразувана в атмосферно настаняване, което съчетава традицията с топлото гостоприемство. В неговия просторен двор, релаксацията среща забавлението. Нашите малки приятели ще намерят безопасно място за игра с детска площадка, батут и зиплайн за малки, но вълнуващи приключения. Докато децата се наслаждават на играта, възрастните могат да се отпуснат, наслаждавайки се на очарованието на каменната къща за гости и топлината на автентичното гостоприемство. Всеки ъгъл на къщата за гости крие история, докато стаите, традиционните мебели и предмети създават атмосфера, топлина и носталгия. В пещта на дърва можете да изпечете хляб, пица или месо, изживявайки автентичното изживяване на традиционната кухня с аромат на дърво и незабравими вкусове. Независимо дали пътуваш отдалеч или просто искаш да избягаш за малко от ежедневието на града, тук със сигурност ще намериш убежището, което търсиш.